Хора, здравейте! Здравейте, отново сме в Анбро. Този път мисля да играем с брат ми, който не го виждам. Не го виждам да играе. Какво има безплатно? Стоп. О! Моби стоп. О, той скин на Би ме кефи. Рогач ли сте? Добре, брат ми все още го няма. Аха, ето го. Инфилтрирам го, обаче той е на ниво. Тъй, че... ще изиграем ниво, за да ви покажа ние как играем и кои герои са ни на мода в Skybuster. И това. Ехо. Деме, бе. Що не приемаме? Дай сега тук малко да се го красим. Найде бе, няма да ми пише да го кача, ако толкова дълго. Какво правите, я? Айде бе, Сани, къде? Добре. Сега да му прача. Приемай, бе. Ето го. Активирайте се на чикенто и нека да почнем ниво. Сега тук ще ви обяснявам на нас какви са ни любимите. Виждате, че на него му е чикето. На мен честно Харвериан. И Харверия Кинг. Значи, кой го избирам най-често, заедно с Харвериан. Защото тук няма никой. Колт. Искам да са по двама. Защото така са най-силни. Аз тук ще си изчаквам. Колт. Харвериан. Арбе. Пени. Тя ще ми даде съкровище. Чай докато се разхождам да купя три. Колт. Където и съкровище, бе? Където и нейното... Не ма би, бе! Не ма би, бе! Къде и съкровището на Пени? Чайте тук да купим няколко. Колт. Колчо. Няма да позволя, ние ще сме на първо. Не ми пречете. Добре, Харвериан. Най-често обаче хора играят с Харвериан. Йожан. Тук е много пълно, не знам защо влязох. Мисля сега да ви след това видео да ви по мой начин казано поразходя в моите приложения. Игри. Давайте, ще ги бием. Остана едно чики. Айде, убихме един отбор. Айде. Съкровището на Пени. Аз толкова време го търсих. Няма, братче, няма го. Абей! Ей! Евам се. Той няма да ме бие така. Аз не му позволявам. Ако трябва трети път ще го убия. Добре, съкровището ми там, моля. Пени фюжена. Колко съкровища имам, бе? 3.
Няма се бия срещу теб. Само си събирам съкровищата. Сега, ако ни... Добре, разбирам, не трябва вече да взимам много пенита. Прекалих със съкровищата. Той не искам да ме убие, да бягаме. Искам някъде спокойно място, където мога да си взема такива. Нита много ме кеф. Защото не знам защо и викат Нина. Тя всъщност е Нита. Хубаво бе, мани са. Мани са, гледам аз какви броулери имам. Какви слаби. Стига бе, сериозно бе. О, не. Еми, хора, ще сме на втора. Тук ще стоя, ще се бием. Нита. Добре, хора, не знам на кое място сме. Нора! Не. Добре. Сега дано брат ми знае, че това беше видеото. Трябва малко да го игра, да ви разходя с това и баста. Сега много бих искал да купя някаква карта. Когато ми се отвори това, ще направя видео. Гледайте колко са. Не пиша, добре. О, епик. Това е легендарно сигурно. Супер. Нина. И това не знам. Брак не играе често с него. Да не кончета. Буквално Нита вече ми е на трети левел. Супер. Хора. Сега тук само се берем. И трябва да се разстреляме. Обаче вижте до къде заредихме. Чакай малко. Айде, добре, вече мога да купя оферта от шопа. Айде ще я купя за вас. Коя от двете? Този и тази. Честно, това повече ме кефи. Купуваме. Добре, айде за вас. 150 такива ще купя. Само 100 ли бе? Добре, супер. Мортис. Добре, хора, това беше от мен видеото. Чао! Абонирайте се!